Форумът се организира с финансовата подкрепа на подмярка 19.4 текущи разходи и популяризиране на стратегията за водене от общностите местно развитие на мярка 19, водено от общностите местно развитие 2014-2020, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейския земеделски фонд за развитие на селските райони във връзка с изпълнение на стратегията за водене от общностите местно развитие на територията на общините Луковит и Роман. Добре дошли на всички днес на площада в град Луковит. Добре дошли на фестивала на местната идентичност, на местна инициативна група Луковит Роман, наречен Живо наследство. Обреди, песни, танци, храна и напитки. Днес е вторият фестивален ден от този мащабен публичен форум, организиран от Сдружение местна инициативна група Луковит Роман. За втора поредна година сме тук, за да покажем на цяла България кои сме ние. Ще го направим днес чрез нашите песни, традиции, обичаи, бит и култура, характерни за територията на общините Луковит и Роман. Днес отново, по нашия нетрадиционен начин, ще ви потопим в философията на подхода за водена от общностите местно развитие. Ще ви разкажем за проекти и то такива проекти, които добавят стойност и перспектива за развитието на територията на двете общини Луковит и Роман. И не на последно място, днес точно в 10 без 10 настъпи астрономическата есен. Затова с този празник ще кажем добре дошъл на сезонът на есенното плодородие, който ни дарява с изобилието от блага, от природата и от трудолюбивите ръце на българина. С изобилие от талант, усмивки и вдъхновение откриваме и празничната ни програма с чаровните момиченца от мажоретния състав при професионална гимназия Сергей Румянцев, град Луковит. Аплодисменти!
Браво, браво, момиченца! Аплодисменти за вашата прекрасна ръководителка Биляна Михайлова. Всеки път ни изненадвате с нови танци, още по-красиви, още по-хубави. Билянки, благодаря ти, че работиш с тези дечица. Невероятни са, дано се виждаме още години напред на сцената. Сега ще ви разкажа още малко информация за организаторите на този празник, Сдружение Местна инициативна група Луковит Роман. За тези 4 години от подписването на стратегията са изпълнени проекти за над, забележете, 6 милиона лева на територията на двете общини Луковит и Роман. Проекти, спомогнали за сбъдването на много ваши мечти, а така също и за устойчивото развитие на конкурентна икономика, екологосъобразно земеделие, за подобряване на средата на живот и за развитието на нови за територията дейности. А в днешния празник решихме да дадем превес на читалищата, напълно в контекста на мотото на фестивала «Живо наследство», защото кой друг, ако не читалищата, символизират това мото. Тези уникални и единствени в целия свят духовни средища, пазители на обичаите и традициите, на самобитните ни песни и танци, на всичко, що е българско. Днес им дължим поне това, едно преклонение. Аз каня на сцената две сестрички, наричат се Янушка и Евтимия Катеви. Те са от читалището в село Румянцево. Ръководителка им е госпожа Сузана Асанова, тя е секретар на читалището и ръководител на детския кръжок за литература и изкуство там. Ето ги миличките, нека да ги посрещнем с аплодисменти, да ги окуражим. Първа е каката, нали така? Ти ли ще изпееш първата песничка? Представи се и кажи как се казва песничката. Драгано Драганки. Драгано Драганки, а сестричката ще изпее песничката? Полегнала Гергана. Браво! Госпожата ли ви научи? Госпожата Сузана, тя работи с вас. Хайде с силни гласчета, а вие аплодирайте малките момиченца за смелостта да са днес на сцената, едни сред първите ни участници. Драгано,
харесват. Поклон, поклон, благодаря ви, усмихнати, лъчезарни, милите. Те някой ден ще стигнат и на по-голяма сцена, стига да работят така упорито. Искам да ви кажа, че от създаването на местната инициативна група вече няма съмнение. Това беше най-хубавото нещо, случило се тук в последните години, което пряко да касае живота на местната общност. Ще го потвърдят десетките хора, жители на община Луковит и Роман, които промениха живота си през всичките тези години, благодарение на проекти, финансирани от МИГ. Имайте предвид, че само от началото на годината са подписани нови 11 договора за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ от местната инициативна група на стойност 1 милион 697 хиляди 546 лева. Очаква се до края на годината да бъдат сбъднати още мечти, защото вече са отворени за кандидатстване нови две процедури по мярка 1942 инвестиции в преработката, маркетинг на селско-стопански продукти и по мярка 1986 инвестиции в технологии за лесовъдства и в преработката, мобилизирането и търговията на горски продукти. Сега ми е изключително приятно да ви представя следващите наши гости. Детски танцов състав от читалището в село Аглен. Техен ръководител, няма съмнение, е секретаря на читалището госпожа Пепа Маринова. Къде сте? Здравейте! Браво на вашите дечица, много са хубави. Те ще ни изиграят една шопска ръченица и женско хоро Рацината. А вие тук на площада, ако знаете стъпките, не се притеснявайте, танцувайте от душа и сърце. Вие сте момиченца. Хайде сега да видим следващия хубав танц.
Имаме ли още танци? Нямаме, ама нека да ви се порадваме. Погледнете колко красиви носи, стилизирани са им направили от читалището. Даже и госпожата Пепа Маринова, и тя така красиво е облечена. Сега предстои нещо още по-интересно. Преди това обаче да благодаря на всички днешни изложители тук на нашия празник, който, разбира се, нямаше да е същия, ако те не бяха се отзовали на поканата на местната инициативна група и не допълваха самобитната ни атмосфера. Благодарим на всички земеделски производители, търговци, на многото ни пчелари, които днес са изнесли своята продукция. Благодарим на сладкарския щанд, който и вчера беше тук. Разбира се, на господин Пламен Михайлов и неговия брат, които днес продават лук и картофи, но те още веднъж да подчертая, че успяха да спечелят, да защитат пред местната инициативна група 2 проекта за своето стопанство. Единия вече е финализиран, другият тепърва предстои да бъде изпълняван. С огромно удоволствие поздравявам моите приятели от татковата градина, Марин Петров и неговата съпруга. После ще отида лично при вас. Хора, казвам ви, невероятни неща има днес тук на площада и разбира се, никой няма да си тръгне без да си е закупил нещо от тези хубави щандове за спомен от този ден. Но сега ще им обърна внимание малко по-късно, защото сега предстои най-вкусната част от днешния празник. Отивам тук при щандовете на читалищата, които днес са подготвили поредната кулинарна изложба, дегустация на автентични храни и малко напитки от територията на двете общини. Казвам малко напитки, защото ето тук Краси Ралчев вчера беше и представител на напитките, но каза, че не останало нищо неизпито и това, що беше скрито. Отивам при вас, хора. Помолих, то разбира се, всички сме нетърпеливи да ги опитаме, помолих да устискате, докато успеем да ги представим, защото така в Червен бряг шеф Манчев дойде и читалищата викат ми, тук имаше лучник. Затова по-добре да го покажем този лучник, пък после ще разкажем и опитаме за вкуса. Започваме от Народно читалище Христо Ботев от град Роман. Кой ще ни разкаже какво сте ни приготвили днес, за да се представим с автентичните храни от този край? Наденце, заповядай. Заповядай, не се притеснявай, защото до година ще бъдем в Роман. Знаете, този празник до година ще се проведе там, така че смело заповядайте. Започваме от това нещо, една вкусна салатка от кисели краставици. Звучи простичко, но това е една прекрасна храна в жегите. Извикайте жената, където я приготвила. Аз надушвам чесън, надушвам оцет, ама жената се е скрила на сянка. Добре, тя ми каза преди това, че е донесла, тук не се подвеждайте от заглавието, пише малини, но вътре са сливи и ябълки, приготвили са ни едно вкусно сладко, наляли са ни една сливова ракия, двоен препек, ще я вкусим и нея в един момент и разбира се, един невероятен лучник, единия предполагам, че е без месо, а този лучник, много интересен, на вид на руло, е с гъби, с кайма, с лук. Айде, по-бързо, по-смело. Трябва да видим и тези трудолюбиви ръце, които са го приготвили. Затова им дължим това внимание. Здравейте! Бързо, бързо, припкай като младо момиче. Уморена! Здравейте! Представете се, застанете на среща. Добър ден! Мария Цолова от Роман. Леле Марийке, айде сега да ми разкажеш за този първо дебел лучник. Как си го навила? Не, този не съм го пипала. Е тоя. Не знам, Силве. За мой. За моя. Обикновен лучник с много зеленчуци, набрани от градината. Мисъл, не е само лук ли? Вътре още неща си наряза. Има разни работи вътре, подправки, чушки. Разни работи, тайна ли е? Еми... Роман пази своите тайни.
Абе, до година ще ми ги кажете, знам аз. Да. И тук сме направили една салатка от краставици, която е нова. Ама не са кисели краставици. Кисели си. Да, с чесън, само че не с червен лук. И се замеса с нея. И край... Кажи за ракийката. Кажи, че си ни само ти с ракийката тук. Ракийката, сливова ракийка. Аз съм от Ловешкия край, от град Ябланица. И там има много сливи. Така. И тази не знам колко годишна е. О, отлежала? О, ми как? Мале, да внимаваме с дегустацията тогава, че ще отиде празника. А това съм направила конфитюр от сливи и ябълки, от овощна градина, брани, пресни и изпечени в тава на печката. А слагаш ли нещо индрише, нещо за аромат? Да, индрише. Това хора е истинската храна, да ви замирише на българско народно. И е истинска храна, защото мирише на градина, биоградина. Така е, от нашите продукти, от нашите градини. Айде да видим, като имаше мерак да разказваш за твоя ученик, разкажи ни сега. Нищо, той е по-скоро местник с кайма, гъби и лук и на вид на рово. То си едно ядене, направо си сядаш и се наяждаш. Няма предястия, няма много степенно меню. С една степен всичко леко, че ще почнете да го нарязвате на повече парченца, не за мене, да имат повече хора да го опитат. Моите приятели от Конино, толкова ви чаках, добре дошли! Миналата година ме изненадаха на празника на местната инициативна група в Роман, защото дойдохте и с представители на английските ви семейства. Знаете, там има цяла колония от англичани, а пък те така хубаво са ги интегрирали към читалището, че участват изцяло в живота на местната група и на местната общност. Сега ни разкажете с какво ще ни изненадате. Отново сте прекрасни, тук невиждани неща ни представяте. Имаме тук местник от нашето си родно село си се прави. Той е с кайма вътре и лук. Повече не казвам. Пак тайна. Тайните подправки, както се казва. Тук е само лучник, пак от Кониносие. Тук има един сладкиш с ябълки, домашен. От англичаните и те наблягаха много на сладкишите. И ние от градината ябълките са почти домашно, всичко е домашно производство. Разбира се, брашното не е домашно. Тук имаме една разядка, домашна лютеница с чушки и домати печени, домашно правена лютеница. И тук имаме патладжани, разядка. Това е зимно време, посрещаме гости. Разядка за мезе, за ракия, може. Много хубави табелки сте си направили. Как се стараете. Винаги с внимание към детайла. Любимо читалище ми е и с удоволствие се отзоваваме на всички покани, когато организирате събития, най-вече кулинарни. Благодаря. Те са си подготвили нещата да ги дегустирате. Всичко е нарязано. Ще има за всички от душа и сърце. Хайде сега да дойдат при следващите ни гости, които този път, признавам си, ме изненадаха. Читалището в Торос днес представят две типични за този край ястия, които не сте опитвали, сигурна съм. Представете се, здравейте! Здравейте! Аз съм Румяна Райкова и съм секретар на Народно читалище Борба, 1895 година, село Торос. Пред вас представяме две автентични ястия, типични за нашия край. Бял мъж, той не е родопски, той е балканджийско ядене, и една простичка радина каша, която нашите баби и дядовци са я приготвяли по време на жътва. Елементарна, но е много вкусна. А белия мъж в основата си е прясно сирене и много малко брашно. Прости, вкусни, автентични ястия. Това си говорихме в началото с вас, че от сиромашия българина някога
е толкова изобретателен, че от най-обикновените, най-евтините продукти е съумявал да направи такива гурме ястия. Ето виждате тази Радина каша, аз я нарекох румянина, защото така и не разбрахме откъде идва легендата за тази каша, но с пипереца, с тези наши си сиромашийски продукти, някога българина уморено труден на браздата е сядал и е засищал глада си след толкова неуморна работа. Много ви благодаря. Искам да опитам после нещо да ми оставите от този бял мъж, да видя дали е пък толкова вкусен, колкото го разказвате. Ние продължаваме с читалището в село Румянцево. Здравейте, хубави хора! Тук, разбира се, пак са хората със своите продукти, сами са си ги правили, станали са рано сутринта и са приготвили всичко това, за да озарят нашия празник. Здравейте още веднъж и се представете на нашата публика. Казвам се Сузана Асанова и съм секретар на Народно читалище Димитър Благоев 1895 година. Ние всяка година правиме панаир Ден на баницата. Ама аз съм била на този празник. Колко вкусни баници имаше тогава. Сега ми спомнихте. Да, и всяка година правиме, това е 4 категории: сладка, солена, сладкиш и пит. И им раздаваме награди на всички класирали се. Така беше. Ма разбира се, Румянцево без баница на къде? Да. Представям се с една баница с сирене и баклава. Пак вкусна, сиропирана. Има ли нещо различно в майсторлъка на вашите баници, че да направиме кулинарен конкурс за баницата? Значи в баницата с сирене слагам и малко рендосан кашкавал. Бре, ми не е ли скъпа? Не, така по-добре. Вие си имате всичко, вие на село всичко си произвеждате. И така, че не ви плаши. Ние бяхме във вашето село съвсем наскоро. Снимахме онзи хубав празник в памет на Сергей Румянцев, на страхотно тържество. Сега ще ви чакаме, за да ни поканите за празника на баницата, защото аз сигурно няма да стигна да я опитам. Толкова е вкусна, че ще свърши само след броени минути. Здравейте от Беленци! Драго ми е да ви видя, това хубаво село. Какво сте ни приготвили? Кекс. Традиционен кекс. Кое му е традиционното? С какво се прави? Чакате сме. Рецептата. Кой е написал? Нали вие го правихте? Жената е написала рецептата, вие сте купували продуктите. Да. 16 лъжици захар, 6 яйца, 6 лъжици олио, 6 лъжици вода, 1 лъжица какао, баковер, 16 лъжици брашно, пудра захар за ръсене, течен шоколад. И много любов. Без внимание, без всеотдайност няма да стане. Печенето поне не участвахте ли? На 180 градуса. Не вярвайте много, това е видял, ама не е много сигурно. Поне в опитването знам, че сте му майстор. С една клечица, нали така, се пробва дали е изпечен. Така. Ще го опитам. Ама нашарили сте го с нещо? Какво има тук? Някакви ябълчици ли? Не. Течен шоколад? Течен шоколад, да. Майсторлък има. И накрая, но не на последно място, нашите приятели вече от села Глен. Че хубаво село с хубави хора. Винаги с радост ходя в това село. Прекрасна природа и прекрасни хора видяхме ви днес на сцената. Сега разкажете, отново ще ни изненадате и с невероятни кулинарни изкушения. Наистина това са си типични от време от нашите прадеди. Наистина, може би от сиромашия, не знам, чушки пълнени с булгур. Сега осъвременените прибавят гъби, но по принцип на времето са правени само с лук и булгур. Това е наистина, с което са разполагали, може би. Много вкусно изглежда, но тук, вижте, има нещо, което привлече вниманието ми още от сутринта. Това е така наречената черна халва. Вчера видяхме червена халва. Тя беше от дерманци и казаха, само мъжете там я правят. Вашата пък е черна халва. Кой я прави в Аглен? По принцип, преди време я правеше наистина мъж. Но така трябва да се предават традициите. Сега повече жените я правят. Също така е само
с орехи, брашно и захар. Този карамелен цвят от препечената захар ли е? Да, значи с малко вода се препича първо захарта, брашното се изпича, не трябва да е много изпечено с малко олио, защото ако е много изпечено става твърда, ако е сурово, не е изпечено, мирише на сурово. Има и стърлък. И има си тънкости, да, има си тънкости в тези неща. И за разлика от чушките, халвата се прави по-често. А колко време трае самото... Да стигнем до този готов продукт. Колко време отнема, като часове? Като часове 1, 2, 3 часа отнема. След това трябва да се изчака малко да поизтине, за да може да се нареже. Да, за да може да се нареже и след това да се консумира. Обичаш ли вашата халва? Да. Ти обичаш ли? Да. Опитвала ли си я? Кажи как се казваш? Галя. Галя. Галя, сигурно си такава хубава, защото си яла много от тази халва, струва ми се. Ами, вие вече заповядайте. Заповядайте. Да. От Аглен или от халвата? И по-хубаво от Аглен няма каза. Знам, така е. Много пъти сме снимали там. Така е. И природа, и хора. Мога да ви разказвам с часове за невероятните репортажи, които сме правили там. Като се почне от Черкелов, който си избра селото да живее там. Като се започне с всички хора. Трудно ми е. Тук ще мине целият ден да ви изброя. В България. С буквата друго селище няма. Много се дразна, като почне да викат Ъглен. Абе, Аглен си е, разберете. И онзи невероятен каменен мост, от който се плува, къпе и какво ли не. Не, думи нямам. Живи и здрави бъдете и да се виждаме все така на хубави празници. Заповядайте да дегустирате тези хубави продукти. Аз каня на сцената следващите наши изпълнители да заповяда певческата група. Те бяха и участници в кулинарната ни изложба. Ще имат ли време да се покажат? Аплодисменти! Аплодисменти! Певческа група Детелини при Народно читалище Цветан Гановски от село Кунино. Ето ги колко са красиви. Ръководител на групата е Димитър Йотов. Те ще ни изпълнят химн на Кунино. Идвайте си и пишурата. Готови сме? Тъмен облак. Тъмен да бъде. Добре, че го няма днес, да ни е светъл празника. Па вие си пейте за тъмните облаци колкото искате. Вие сте момичета! Тъмен се, облак зададе, отгоре, от към Балкана, хей, отгоре, от към Балкана, хей, в облака две малки моми, една се, друга питаха, хей, една се, друга питаха, хей, момиче, ти чула ли си, че любиш моето братче, хей, че любиш моето братче, хей, момиче, ти чула ли си, че любиш моето братче, хей, че любиш моето братче, хей, чула съм, не съм разбрала, дарове не ми донесло, хей, в Кунино от Панаира, хей, откакто ме залюбило, рокличка не ми купило, хей, на сватба не ме завело, хей. Хляб и сол и чубрика, мирис на сено, Романска република, село Кунино. Хляб и сол и чубрика, мирис на сено, Романска република, село Кунино.
едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. Едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. Ти си ми едничката, мисъл и мечта, помниш ли рекичката, как шуми в нощта? Ти си ми едничката, мисъл и мечта, помниш ли рекичката, как шуми в нощта? Едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. Едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. В небето росното месец срок за бол, всичко толкова просто е, като хляб и сол. В небето росното месец срок за бол, всичко толкова просто е, като хляб и сол. Едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. Едни ти викат конино, а пък други конино, но ние в теб сме влюбени, за нас си ти едно. Идвайте си, докато все още светят две прозорчета в мрака, и до късно в есенните нощи двама старци трепетно ви чакат. Идвайте си в старото огнище, пък гори от старата черница, и до него спомени разказват стар баща и майка ви светица. Идвайте си, докато на двора тегне с грозде бялата злорница, и под нея спомени разказват стар баща и майка ви светица. Идвайте си в старото огнище, пък гори от старата черница, и до него спомени разказват стар баща и майка ви светица. Ще заглъхне къщата, а двора ще потъне в бурени лайка. Тук ще дойдат други чужди хора, ще я няма старата ви майка. Ще мълчат оголени липи
Идвайте си докато са живи. Майките ви чакат пред вратите. Идвайте си докато са живи. Благодаря ви, мили хора. Внесахте много настроение. Само ми кажете, че не чух добре. Какво беше? Едни му викат Кунино, други какво му викат? Кунино и Кунино. Важното е да сме там, да сме живи и здрави и да пребъде селото. Сега, искам да ви представя още малко информация за организаторите на този празник. Местна инициативна група Луковит Роман. Оказа се, че това е едно от най-успешните публично-частни партньорства от този тип в страната. До края на програмния период икономическите анализи сочат, че Сдружението ще успее да си изпълни стратегията почти на 90%. Но добрите вести не спират до тук. На прага на новия програмен период, Сдружението вече има готовност да представи новият проект на стратегията, заводено от общностите местно развитие. Той бе изготвен с финансовата подкрепа на Програмата за развитие на селските райони 2014-2020 на подмярка 19.1. Помощ за подготвителни дейности на мярка 19, водено от общностите местно развитие. И тук е момента, от името на екипа на местната инициативна група, да изкажа благодарност на всички представители на публичния, на стопанския, на нестопанския сектор, на всички хора, включили се в публичните събития за изготвяне, за обсъждане на новата стратегия. Малко по-късно ще имам възможност да ви разкажа още подробности за този изключително важен, стратегически за развитието на местната общност документ. Но сега ви очаква нова приятна емоция. Каня тук на сцената танцов състав на Мегдана от читалището в село Торос. Ръководител на състава е един мой приятел Красимир Стилянов. Но днес ще видите ето тези хора от различни поколения. Доказателство, че традицията е жива. Тук е и секретаря на читалището, тук са и млади хора. Още веднъж жега е вярно, но може да танцувате с тях. Сонино хоро и после пайдушко хоро. Заповядайте! Катерино,
си вода, моме, си пила, каква си трева, моме, газила, каква те майка, моме, раждала, каква те майка, моме, Пириска вода ли бе, сум пила, планинска трева ли бе, газила, майка пиринка ме гледала, българска майка ме раждала, българска майка ме раждала. Аплодисменти заслужават повече. По-бурни аплодисменти! Сега да видим дали знаете пайдушкото хоро. Такива играджии се тук в Луковит. Дунаве, бели Дунаве, ти като течеш надолу, ти не видя ли Дунаве, моето либе Никола? Дунаве, бели Дунаве, ти като течеш надолу, ти не видя ли Дунаве, моето либе Никола? Видя го, Рядке, видя го, вчера от тука премина, красна гимика сидеше, с меден си кавал свиреше. Видя го, Рядке, видя го, вчера от тука премина, красна гимика сидеше, с меден си кавал свиреше. Кава му свири, говори, чакай ма, Рядке, чакай ма, чакай ма, Рядке, чакай ма, година и половина. Кава му свири, говори, чакай ма, Рядке, чакай ма, чакай ма, Рядке, чакай ма, година и половина. Дорде до Стамбул да ида, да продам бяла пшеница.
жени. Ех, че сте играчи! Поздрава сте, ще ни трябва за до година! Поклон прекрасен! Благодаря ви, страхотни сте! Аз ще изчакам моя колега да дойде, защото сега искам да обърна специално внимание на част от изложението тук, за да ви покажа, че има такива неща, които няма да видите на друго място. В тази връзка, преди да тръгна, само да спомена, че днешния празник се излъчва благодарение на медийното партньорство на телевизия Етарава и моите прекрасни неуморни колеги, които втори ден с камерите тук. Да благодарим и за озвучаването на Краси Ралчев. Сега, искам да ви обърна едно специално внимание на щанда на моите добри приятели от Татковата градина. Хора, това няма да се види друг път на друго място. На крака са ни дошли. Днес с още нови интересни продукти от тяхната градина. Не случайно те са един общ щанд под една шатра с професионалната гимназия по селско стопанство Сергей Румянцев от град Луковит, отново чудесно аранжирана, защото децата са чести гости в Татковата градина. Там те част от учебната си практика провеждат, имат невероятния шанс да научат от първоизточника много неща. Вижте, господин Маринов, заповядай, срамежлив е. Само да ви кажа, че този човек, ако по някакъв начин ви е познат от някъде, виждали сте го като стопанина от фермата в едно от изданията. При тях са гостували и пиленцата от Монако. Там в двора им даже има табелка от кокошарника ли? С дето ги обухте с анцуга на Филип Лейн. Неговата чаровна дама. Интересното е, че тази година те се представят с нови продукти. Черните капачки на бурканчетата са новите продукти. Това са още един модел песто, което е босилек с конопено семе, черна маслинова паста с конопено семе и, разбира се, зелена горчица. Какво по-традиционно от зелена горчица? Ама не е зелена по принцип. Как го получавате този зелен цвят? Не от босилек, не от тученица, имаме влагане на спирулина. Друг полезен компонент, много протеини, витамини в себе си и се надяваме да добави здраве. Тези хора са невероятни. Разбирате ли, те откриват тази пълнота на домашната градина, която не е нужно да купуваме от вносни продукти. Пак ще повторя, невероятното им босиликово песто с тученица. Тази трева, дето ние храним кокошките, те ми казаха, че са го доказали чрез изследвания. Тученицата съдържа повече омега-масни киселини от сьомгата. Всичките витамини от групата Б. Помага и Маринчо. Има и витамин С, има и още много са микроелементи. Биохрана в ей това малко бурканче. Аз само ще ви кажа едно. Отворих го в къщи и цялата стая зауха на нещо невероятно. Босилек, зехтин, а на трапезата думи нямам. Вижте, снощи чух, че петия вкус е така наречения умами вкус. Тук той фигурира във всичките му разновидности. Освен това, не знам защо не сте ги показали, къде са яйцата? Торос на място. Значи, техните кокошки снасят зелени яйца,
Сини яйца. Не е нужно за Велик ден да ги боядисват под никаква форма. Жива ли е още кавказската райска ябълка? Много добре се развива, расте, има вече и смокини, има и хинап. Хинап, смокини, всички възможни билки, за които сте чували. Кавказската им райска ябълка, вече падат листата зимно време, а плодчетата са още там. А колко животинки има? Всичко това тук на родна земя. А днес да не ме питате после откъде да си закупите тези неща. Няма откъде. Трябва да пътувате да ги търсите. Имат цех в София, имат поръчки за цял свят. Днес са ви дошли на крака. Елате, поговорете с тези хора. Обменете опит. Миналата година си взех 2 доматчета, зелени, обаче са червени, но просто са зелени. Озрели, ма зелени. Завъдих си ги. Ако знаете на трапезата да си нарежете в една чиния зелен домат, жъл домат, също от тях, невероятен, плътен, розов домат и техния воден лук, няма такава вкусотия. Тези хора са истинско национално богатство. Живи човешки съкровища! Добре ни дошли! Радвам се да сте живи и здрави, да ви има и за напред, и за напред. Многото пчелари, многото производители казаха, че тая година е годината на меда. Тя, моята приятелка, здравей, Дилянке, тя сега е там. Нейните мили дечица много професионално вече се занимават с биопроизводство. Далече ли е да стигна до твоя щанд да ми разкажеш? Хайде да се премести малко натам. За пчеличките, за продуктите, тези безценни неща, дадени ни от природата. Тук са тези момичета с своите красоти. Ася Найденова, сръчно изработените сувенири. Купете си, отнесете си за спомен от този ден. Вкусния хляб на Фурна Румянцево. Вижте какви вкусни неща, обречени с трикольора. Ето го, здравейте, здравейте. Искам да представя твоята дъщеря, мила, любима, да ми разкажеш за твоите генетични идеи, какво може да се случи от тук нататък в тази сфера. На този етап дипломната ми работа беше да криоконсервираме семена течност от търте. Получи се много добре, след размразяване се запазиха оплодителните способности и в момента сме на етап оплождане инвитро на пчели майки. Защо е толкова важно? Защото всички пестициди и монокултури, които се засаждат, влияят на жизнените качества и измирането, за съжаление, на пчелите, и целта е да в лабораторни условия да стигнем до техния хабитат. Още един начин да запазим пчеличките, защото докато тя ги има, ще ни има и нас. Така е. Тази година е била много благодатна за вас, производителите на мед. Виждам, представяте се с много и различни видове. Няма да ви питам кой е най-вкусен, защото те са ви като деца. Всичко е вкусно, нали? Няма начин да не. Виолинка, ела при мен. Много ми е мило за това момиченце. Значи, да ви кажа честно, сега е момента. Правила съм репортаж за нея, казваше се "Приказка за доброто". Виолинка е отгледана от майката на един мой съученик, Леля Верка. Взе я като сираче, изучи я, отгледа я. Днес Виолинка е вече прекрасна дама. Има си детенце, тук ли е с тебе? Къде намира сили това момиче? Да работи, да гледа детенцето си и в същото време да плете тези невероятни неща. Мислех, че традицията я няма. Толкова търсих кушничари да покажат как се плете това нещо. Моля ви, купете си нещо от този щанд. Подкрепете това момиченце. Невероятно е. Заслужава вашата обич. Благодаря ви от сърце, хора. А този щанд, здравейте, вчера ме изненадахте. Той е бутиков, просто толкова красиво аранжиран. Село Дъбен с музика и песен всяка есен. Разкажете ми какво представяте днес. То е една малка приказка, една картина е тук. Да.
По принцип първо правя ръкоделие, ръчни изработки, но и градинарството, между другото го съчетавам като вид изкуство, като всички зеленчуци си ги произвеждам за семейството. Като започнем чушки, домати, цвекло, тиквички, лук, 3 вида. Много билки. Да, много билки, лавандула, мента, смокината листа. Вчера можехме да дегустираме сладко от смокини. Ама вече го продадоха. Ама разбира се, то нищо не може да стиска толкова и вкусно и красиво. Сладкото от тиквички, което за първа година правя, не го може да видим. Я да видим. Сладко от тиквички, чували ли сте? Аз лично не бях опитвала сладко от син домат, ама това пък сладко от тиквички, ето как вместо да ги хвърляме, когато прераснат. Като има малко други съставки, портокал, лимон и индреше. Усеща се. Много е вкусно, хора. Елате да чуете рецептата, да си направите до година, да си обогатите трапезата. Много е хубаво. Има много билки. И още тиквички ли се раждат в градината? Да, все още има. Благодатно е времето, благодатен е септември. Много други неща има тук на площада. Благодаря отново, мили хора. Все пак и винарна Златна, село Петревене. Ето, че се представяме. И напитките в нашия фестивал на храни и напитки. Добре, че ни отсрамихте. Може да си отнесете и едно бяло или червено вино от този край. Сега каня на сцената следващите наши изпълнители. Женска певческа група при Народно читалище Христо Ботев 1907 от град Роман. Ще чуем Брево Деничарю, чие е това момиче, кавал свири. Давам си микрофона даже. Voda nema nikade.
Много са хубави. Обещах им, че до година в Роман ще направим същия голям празник. На 13 септември тази година се състоя последния публичен форум за представяне на новата стратегия за водено от общностите местно развитие на местна инициативна група Луковит Роман. И сега добрата новина. Финансовият ресурс, заложен в стратегията, е, забележете, над 9 милиона лева. Очакват ви нови сбъднати мечти, нови перспективи. Стратегията отново е многофондова и иновативна. Включва мерки за въздействие от всички допустими програми и стратегическия план за развитие на земеделието и селските райони. И най-вече отразява смелостта и амбициите на местната общност за развитие на територията на местна инициативна група и желанието на хората тук за по-добър живот. Нашата програма сега продължава с тези хубави момичета и момчета от танцов състав Луковитски бисери, които ще ни представят едно влашко хоро. Аплодисменти и за ръководителя на състава Николай Тодоров.
Шира! Видях едни движения, с които на времето се е мачкало гроздето. Танца се нарича Шира, не случайно. Благодаря. Продължаваме с тежката артилерия на Народно читалище Съзнание, на нашите домакини от град Луковит. Малко са се запахтяли, но сега трябва и да пеят фолклорна формация Дилянка. Поздравявам нейната ръководителка, госпожа Натка Томова. Здравейте! Тя е тук. Много ме радва. Винаги съм ви се радвала и на читалището, и на града, как успяхте да привлечете този специалист, първата щатна солистка на Северняшки ансамбъл. Тя ще учи поколения наред дечица, сладкогласни от град Луковит, на школувано пеене. Сега първи на сцената ще излязат част от певиците на формацията. Те ще ни изпълнят луковитски моми и закукала куковица. Готови ли сте? Заповядайте! Molina me da nota de
красиво! Тези луковицки моми, тези ергени! Продължаваме, няма да ви пуснем така лесно, продължаваме с солистите. На сцената е Сияна Баракова. Айде, Сиянке, ти си! Сиянче, браво! Още сладкогласни изпълнители ще видим на сцената. Каня Йоана Ангелова, мъничката Йоана. Яница Мома ще ни изпълни. Тези луковицки певици. Браво и на тяхната ръководителка, госпожа Натка Томова. По-близо до микрофончето, мила. Baba,
скромничка. На колко години си? На колко години си, Йоанче? На 8. Ма много хубаво пееш. Толкова медали предстои да донесеш на вашия състав, ама сигурно си и награждавана вече. Да. Скромничка е. Благодаря ти много. Хайде сега, Рая. Заповядай. Рая Красимирова ще ни изпълни Ганчи Целегано. Браво! И последното изпълнение на състава е от Белизара Ангелова "Росни ми, росни росице". Росни ми, росни росице,
Благодаря ви, Дилянки. Прекрасни бяхте за пореден път. Мили приятели, последното изпълнение в концертната ни програма днес е също автентично и уникално. За пръв път на голяма сцена ученици от професионалната гимназия Сергей Румянцев в град Луковит ще направят възстановка на обичая Трифон за Резан. Напълно в унисон с днешния празник, традиции, обичаи и обреди. Ръководител на състава е тяхна учителка госпожа Преслава Николова, за което също благодаря. Благодарение на такива хора като вас, традицията е жива. Заповядайте на сцена. Ено, хайде жена, бързай, аз съм богат, ще се резай. Бързай, он се реква, че дойде по шпане. Ама реши ти Иване, чакай, ще искаш от мен и въглицата да ти донеса. Ами нали вино трябва да налея, от порето. Ай, аз ще налея вино, а ти ще да препесвай. А къде е Дена? Вън е на двора, при лозето. Хайде, мълци! Днес е голям ден. Време да зарежем лозите, както е си повелял. Хайде да ходим към къща на Иван. Нали ни викна да му зарежем лозите? Да вървим, че план не е станал. Хайде! Ванино! Ване! Идем! Лозето ти да зарежем и ни рози да наберем. Хайде, момци, влизайте! Е, там лозата, където е щерка ми Дена. Добре сте ни дошли. Добре дошли. Лозе, и тази година да си пълно с грозде. Болести да не те настигат и боболечки да не те докопат. Трифоново лозе, есенеска хич. Хич да не те виждам от бяло и червено грозде. Хайде, Трифоне, лозето не иска молитва, а иска мотика. На ти мотика. Щом иска мотика? И въпреки това има нужда от благословия. Така, колко капки вино, толкова с грозде по-сматна. Хайде да е берекет и тази година да се роди грозде. И виното да прелива през праговете, а смата да се вие за здравето на стопаните и на дъщеря им. Да не я хваща мана, да се роди и прероди, да не гние и градушка да я нокача. Да берем, да ядем, да пием за здраве и сладост, за младост и радост. Евре, дай Боже! Ено, хайде дъще, донеси питка, почерпи за здраве. Рекал Господ, до година да ти заженим, момък да ти намерим. Дай Боже! А сега, момци, всички да седнем около синята и да послушаме българското хоро. Хайде! Дигни над лозе въглицата тежка, да бликне веселба човешка, да има грозде, Трифон за резане, на вино дяволско да стане. Да има грозде, Трифон за резане, на вино дяволско да стане.
медовиго, да е медовито. Благодаря ви. Останете тук, защото сте чудесни. Мили хора, от сърце благодаря на всички участници в днешния празник. А на вас, скъпа публика, вярвам, че всеки ще отнесе в сърцето си частица радост от този прекрасен ден. Нека пожелаем на Сдружението ползотворна работа през новия програмен период в отговорната мисия, която са поели: устойчиво развитие на територията на общините Луковит и Роман, в превръщането на този край в едно по-радостно място за живот. В място, което е хубаво да се завръщаш и е прекрасно да живееш. Благодаря ви! Хайде сега да поведем едно хубаво българско хоро на площада. Довиждане и до нови срещи! Каци-попска унука, каци-попска унука, каци-попска унука, как поваряш ти тука, окама на мазама. Каци-попска унука, как поваряш ти тука, окама на мазама.